път започвам работа на 1.6.1959 година. 4-4-1. Една година и половина работих в Рила и като закриха железниците, ме преместиха в Вакарел. Имаше си основателна причина да ме преместят там, понеже като карахме последния влак от Рилския манастир за Рила, ние сложихме черни байраци от два отпред, два отзад. И имаше един спирач бай Асен Чалашкана, аз машинист, бай Асен, отпред на машината се кълне, облекал в расок или мявка, му даде отец Корнели от Рилския манастир. И псуваше и кълнеше всички, които закриват тази железница. Закриват железницата, мене у Вакарел, него у Перник, отец Корнели у Бобошевския манастир за наказание, заради това влак. Закриха една прекрасна железничка. Това е прощалния банкет на 31 декември в Рила с жена ми, тук, по случай закриването на ръковилката. Краят на една приказка. А нещо невероятно. Сега в Индия на 3000 метра височина се движи ръковилка. Ние закрихме тази железничка тук. Нашият труд беше много тежък. На парните машини всички се отказваха да работят. Това беше 12 тона въглища да ги фърляш ти за 24 часа. Дали ще се възстанови ръковилка? Просто не ми се вярва. Въпреки усилията, преди като беше Симеон, цар Симеон на власт, ние 30 души бяхме в комитета за възстановяване. Той казваше така: аз от мене имам всичко, но другите ни попречиха и не можахме да възстановим.